Една фасада може да промени много визията на дома ви. Това, което виждате в клипа, е къщата на наш клиент, декорирана с фасадните профили на Decoris BG. Стил, детайл и качество в едно. Правилните профили придават луксозна и завършена визия, която се забелязва веднага. А когато са изработени прецизно и с качествени материали, резултатът говори сам. Профили за ъгли, прозоречни и подпрозоречни профили и всякакви други детайли за фасадата на дома може да разгледате на нашия сайт decorisbg.com. Устойчиви на външни условия. Красив и елегантен дизайн. Перфектен завършек за всяка фасада. В Decoris BG създаваме профили, които превръщат обикновените фасади в впечатляващи домове. Разгледайте всички модели и проекти на сайта ни. decorisbg.com. Последвайте ни за още идеи, реализации и видеа от производството. Благодарим ви за вниманието.